много амбициозно. Един закон от 400 текста да променяш изцяло системата само с промени в някои текстове. Това ще създадете първо сериозни проблеми, ако въобще се приеме. По принцип за идеята какво мислите? Ами не знам защо е необходима тази идея, след като е ясно, че не може да се приеме от парламента мажоритарна система. Има ли договорено мнозинство, което да стои зад смесена система? Аз за сега не съм чул. Май не. Еми, малко да побеседваме. Ние да побеседвате, вие да ни интервюирате. Ще видим после. Какво се получихте проекта? Е, сега не си спомням, че със сутринта го видях. А, не се да постоянно чакам проекти да ми изпращат да ги коментирам. Тоест последния момент са ви пратили. Ами с нощи, доколкото разбрах, даже ми звъняха колеги да ме питат. Казах им, че не съм го чел. Сега по пътя от Видин насам погледнах малко. Трябва да е ясно какво ще се прави и колко ще струва. Големият въпрос е, че един такъв архитектурен паметник не трябва да е идеологически натоварван, защото крие риск от създаване на нови и ненужни опоненти. Какво мислите за основния аргумент всъщност за вкарване на промените в изборния кодекс, а именно 2 милиона и половина избиратели, които... Ма няма нищо общо с тях. Те нали бяха пожелали мажоритарни в два тура. Това твърди и Слави. Сега изведнъж полумажоритарни, полусмесени. Малко е... Това не може да бъде аргумент. Всички, ами несериозно ми се вижда, всички с тези 2 милиона и половина се оправдават, а после ще им кажат, абе вие нали това пожелахте, а те горките не знаят какво точно се пожела и какво е станало накрая. Но това основание е за Слави Трифонов да обяви заявката си да влиза в политика. Ама да заповяда, той отдавна трябваше да го направи, да участва в политиката. Но това не значи да се оплете и обърка избирателната система, защото има редица нерешени въпроси. Общинските избори, където също има колегиални органи, общинските съвети, там ще има ли мажоритарност? В смисъл, ще има ли едномандатни райони? За съветниците нормално, особено в големите градове. Втория въпрос, когато пряко копираш от европейски страни, какво става с една малка страна? Защото България е малка страна. Когато копираш Франция, Германия, системата ще може ли да проработи в условията на България? Това са все въпроси, които очевидно ще трябва повече време да се изяснат.